Виж каква се появи по едно време. Аз го ще три. Търсене на устройство. Три. Свях. Натисна ли го? Здрах. Бе, натисна го. Давно... Сега това търсене на устройство не те интересува. Той си включва някакъв Bluetooth и търси компютъра. Търси някъде да се закачи, някъде да влезе, да влезе в интернет. Изключено е, той му изключи. Да, заключен му е интернета, изключен. И той сега търси някъде да се фани. Някъде, някъде търси да се завре. Било с компютъра, било с Wi-Fi устройство, било там с такова. Търси си нещо и много важно. Сега, дадеш го това нещо, го качи там горе и го покри с чершав. И маниакални състояния, те са такива телефоните, чао.